Ora, un asino vecchio, una 7 PM, vendi al suo camerino si accade e vediamo c'è un asino vecchio, vendi. E do show tuca, tuca, tocio. Ne znam da li oši tuca, ama nisi na tuca veš. Ne znam da li nisi na bendi, no prilično se na nego. Че ми вземеше доста неща. Вземи леготата, които ви показах. Той сигурно решил, че ми трябва повече. Ми трябва! Искам да играя. Вземи ми прасето, устата. Вземи и вземи даже игри. И даже поне едно хубаво нещо. Остави ми статив за рисуване. И още едно лошо нещо. Направи ме от мастило. Няма да пипам мастилото на Бенди. И за тогава за какво ми не разбирам. И се разберем кой е. Първо, мама, връща си пранкването. Второ, тя обича да се шегува. И това. И тя, трето, тя не обича да се показва на видеотата ми. А пък сега да. Ще я разпитам. Искате ли? Добре. It's 12 o'clock. Ти ли беше маскирана като Бенди вчера в 4 часа? Да. Не. Сини. Вчера 4
Че са през нощта, къде беше? Спя. Да не си била навън. Спя. Имаш ли маска на Бенди? Не. А на Бенди имам, да. Имаш ли папионка на Бенди? Да. Ръкавицата на Бенди? Да. А имаш ли костюма му? Да. Ти си била! Защо си ми откраднала нещата? Сигурно си да не си решила, че щом съм направил видео за тях, че не ми трябва повече. Да. Лайден, разкрихме мистерията. Беше мама. Тони. Мама беше. Хора, надявам се, че видеото ви хареса. Ако не се абонирате, Бенди ще влезе във вашата къща и ще ви открани нещата. И Бенди чао!